Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран. Аз съм Калоян Гичев и в този епизод ще ви покажа как да си направите много вкусен сусамово доматено чеснов сос. Ще използвам блендер, в който първо ще смеля сусама. Ето така, слагам кафяна чашка, кафяна чашка и половина сусам. Смиваме го. Готово. Сусама е смлян. Сега остава да сложа доматите. Доматите са около голям домат и половина или два по-малки. Скелетките чесън са 3. Манички от български домашен чесън. Сега разбиваме всичко. Готово. Нашият сос е разбъркан много добре. Малко се е сгъстил заради сусама. Като постоим още малко, ще се досгъсти. Ако сложите по-малко сусам, бихте могли да получите вкусна, сурова, зеленчукова супа, доматена. В случая, понеже сложих доста сусам, това далеч не е порция за един човек, а за няколко, така като сосче. По желание може да добавите и някоя друга подправка, освен чесъна. Сега следва онази хубава част с опитването и стихчето, което от два броя насам в Доброхран ви казвам. Научихме на него едни деца. На слънцето и на земята, на въздуха и на водата, на всички малки и големи същества, благодарим за нашата храна. Благодаря! Получил се много хубаво сосче. Може да се използва за много вкусни цели. Всичко най-добро и до нови срещи!